Добро утро, Калине. От едно от най-прекрасните дунавски села, село Флорентин, което се намира на брега на река Дунав. Намираме се в читалището на селото, където присъстваме на една от репетициите на ансамбъл Флорентиана. Нека разберем сега какво са ни подготвили те, нещо от кухнята, това, което ще представят на новогодишната програма спектакъл, която подготвяме за тази нова година. Сега с мен е кметът на селото, госпожа Маринова. Добро утро, госпожа Маринова. Здраво. Бихте ли ни казали нещо повече специално за зрителите на Медиа Северозапад и слушателите на Радио Гама? Подготвили сме разнообразни танци от пиринско, шопско, местните ни танци, латиноамерикански танци ще има. Разнообразна ще бъде програмата. А нещо, което по-специфично от този край, тъй като знаем, че село Флорентин е едно от селата, което се слави с най-артистична, да кажем, с наградите, които сте получавали, нещо по-специално подготвили ли сте или програмата ви е строго специфична? Ами, по-специално нашите местни танци. Да, разбирам ви. Нека сега да видим част от репетицията, която са ни подготвили. Настроението е страхотно. Към теб, Калине. За народни песни и танци Флорентиана при Народно читалище Пробуда 1925 година в село Флорентин.
така страхотно настроение. Аз останах без дъх, направо всичко по мен настръхна. Удоволствие е да се гледат тези наистина за мен таланти на Северозапада. С мен сега е ръководителят, хореографът и всичко, което може да се каже, Борислав Митрашков, който е виновника за това, което се случва. Добро утро, господин Митрашков. Добро утро и от мен. Кажете ни нещо повече, какво да очакваме? Това, което показахме на първата композиция, това е пирински и тракийския танц, които са заедно. Двата танца са ритуални, типични за съответната етнографска област. Също така имаме, подготвили сме шопско хоро. Интересното е, че сме съчетали почти всички региони на България. Естествено, тук имаме и нашия влашки фолклор, който не е за подценяване. Той ще бъде към финалната част на нашето представяне. Винаги ние сме с духовите музики. Също така, извън фолклора сме подготвили още няколко изненади. Едното е валс, класика, малко латино. Ще поиграем малко интерпретации, ще покажем две театрални постановки на Ромео и Жулиета. И общо взето в това се състои нашата програма за новогодишната нощ. Страхотно. Само още един въпрос. При толкова много хубави жени, аз останах без дъх. Как се работи в такава обстановка? Лесно или трудно? Аз съм свикнал във всякакви обстановки да работя и тези жени наистина се справят много добре. Слушат ме. Най-важното е, че слушат и могат да направят всичко това, което им се покаже. Това за мен са професионалистите на Флорентин. Благодаря ви. Това е за тази сутрин от тук, село Флорентин. Наистина влашкия край винаги се е славил с гостоприемството си. Това усетихме и ние, нашия екип, тази сутрин. Това е от нас. Очаквайте наистина много изненади. Те не казаха всичко в новогодишната нощ. Към теб, Калине. Северозапад от 8 до 10 на живо.